Райма Торес. Освалдо Риос. И Хенри Сото. В серийния филм Касандра. По идея на Делия Фиайо. Участват още Рау Хикес, Карменсита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Илена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Ескулано и други. Режисьор Грацио Д'Анджело, 136-ти епизод. Добро утро. Тръгваш ли вече? Да, искам да отида по-рано. Защо първо не закусиш? Ще хапна нещо през почивката. Ще пия едно силно кафе. Това е единственото, което ме поддържа. Манрике, този процес ще те побърка. Мислиш ли, че си заслужава? Убеден ли си, че Луис Давид е виновен? Ще накарам да го осъдят. Вече го постигам. Но Касандра мисли друго, а тя е моя съпруга. Омъжи се под заплаха. Да, но не желая да разтрогне брака си. Добре е тогава. Трябва да се примири да вижда съпруга си. За трешетките. Манрике, победата ти ще се окаже доста горчива. За първи път сме на различни мнения. Да, Марике, така е и това ме изненадва. Винаги съм смятал, че ти стоиш по-високо от мен, а сега те виждам по-ниско, сякаш си се смалил. Може би аз съм се издигнал много в духовен план. Може би страданията ни пречистват, Марике. Нима, мислиш, че аз не страдам. Но за разлика от теб, успях да превъзмогна своите чувства. Днес ще обявят присъдата, Лело. Как научи? Вчера бях в съда. Чаках заседанието да приключи. Исках да видя Луис Давид. Но изглежда, че го изведоха от друго място, от задната врата. Лело, прокурорът изглеждаше отчаян. Той трябва да продължи да ме обвинява до края на делото.
Мисля, че съдията е убеден напълно във вината на Луис Давид. Значи, ще го осъдят. Не знам, не знам, Лелю. Много съм притеснена. Касандра. Касандра. Не можем ли да направим нещо? Не знам, не знам. Той ми забрани да говоря. Господи, така или иначе трябва да бъда там. Ще се изкъпя, ще се облека и ще тръгна. Боже! Резултатът от новото разследване не е задоволителен. Базира се на слухове и няма нито един свидетел. Мъжът, за когото казват, че е бил на местопрестъплението, е изчезнал. А другият, Калунга, също не беше открит. Така че не можахме да потвърдим показанията му. Аз смятам, че клиентът ми е невинен, че признанията му са фалшиви. И настоявам, съдът да бъде снисходителен към другите му провинения, тъй като са били извършени от страст. Това е всичко, ваша чест. Давам думата на прокурора. Като представител на прокуратурата, поддържам обвинението срещу заподозряната и оставям на вас, господин съдия, да произнесете справедлива присъда според заключенията, до които сте стигнали, опирайки се на представените доказателства. Ще те осъдят, Луис Давид. Знаеш го, нали? Успях. Ти ми отне Касандра, а аз ще те разделя с нея. Но справедливо. Според закона. Добре. Съгласно закона и развитието на това дело, имайки предвид не само признанията на обвинителя, който се превърна в обвиняем, а и изясняването на мотивите и обстоятелствата довели до извършването на престъплението, също така и поведението на господин Луис Давид Контрерас, което показа неговия импулсивен и агресивен характер и антисоциалните му постъпки. Ще ме осъдят. Ще ме разделят завинаги с Касандра. Завинаги. Аз? В качеството си на съдия по това дело? Дръпни се, махни се! Дръпни се! Какво става? Ще вляза. Господин съдия, този свидетел иска да го разпитате отново. Отивай и говори. Извинявай, че се държа така. Аз не съм от твоя свят. Нито от твоята раса. И не познавам добре законите ви. Това, че не познавате законите, не ви дава право да ги нарушавате. Моля ви, оттеглете се. Какво значи това? Не мога да го разбера. Аз ти водя пиленцето, което всички полицаи търсят, а ти, вместо да ми благодариш, се сърдиш и ме гониш. Той иска да говори. Разпитай го. Той държи да разкаже неща, които са много важни за това дело.
Позволете да ви напомня, че това е съд, който заслужава уважение, не е цирк. Моля ви да излезете и да отведете свидетеля. Но ти го търсиш. Аз го доведох. Господинът ще бъде призован и ще се яви в уречения ден и час. Ако го пуснеш да си тръгне, едва ли ще го видиш повече. Коства ми много да го намеря, съдия. Вижте, младежо, търпението ми се изчерпва. Ако не напуснете веднага, ще накарам да ви арестуват за неподчинение и обида към съда и мен. А така. Това ли са твоите закони? Аз се опитвам да ти помогна да разкриеш истината. Нима това е престъпление, за което заслужавам да отида в затвора? Вижте, младежо, не разбирате ли, че това е съдебно дело, което има определени норми, задачи, статус, кодекс, който трябва да се спазва безусловно? Раздаването на правосъдие е една много отговорна задача, която не бива да бъде смущавана от неща, каквито предизвиквате вие. Аз просто се опитвам да ти помогна да бъдеш справедлив. Водя човек, който ще ти попречи да допуснеш грешка. Този мъж не е убил брат си. А този знае кой е извършил престъплението. Това е абсолютно неправилно и недопустимо. Свидетелят ще бъде разпитан отново. Вие също може да дадете показания, ако желаете. Предвид случилото се, ще отложа издаването на присъдата и ще изчакам представянето на нови доказателства. Господин съдия, аз съм съгласен с вас, че съдебните дела трябва да се водят така, както разпорежда закона. Но трябва да имаме предвид, че мъжът, който прекъсна заседанието, не е от нашата социална среда и не познава нашите закони. Освен това, той наруши реда, но не е с лоши намерения. Напротив, с желанието да се разкрие истината. В името на истината и на справедливостта и предвид многото неизяснени неща в това дело, аз ви предлагам да пренебрегнете законовите разпоредби, които само ще забавят крайната цел на процеса. А именно, издаването на справедлива присъда на човек, извършил сериозно престъпление. Ваша чест, аз моля да разпитаме свидетеля още сега, тъй като мъжът, който го доведе, твърди, че той знае истината. Господин прокурор, признавам, че аргументите ви са напълно валидни. Вярно е, че искахме да разпитаме свидетеля. И макар, че беше призован, той не пожела да се яви и не можа да бъде открит от полицията. Но все пак, аз не бих искал да взема решение сам, без съгласието на всички страни. Вие съгласен ли сте, адвокате? Ами вие? Напълно, господин съдия. Надявам се, че този разпит
ще потвърди невинността на моя клиент. Адвокат Алонсо, аз не разбирам какво се крие зад всичко това, но съм съгласен с вас, че става дума за представление, за театрално шоу. Не знам какво още трябва да се изяснява, след като вината на господин Луис Давид Контрерас е напълно доказана. Но щом господин прокурорът настоява, аз нямам нищо против да бъда разпитан. Добре. Нека свидетелят да се изправи. Стани, глупако. Вие може да се оттеглите, господин Контрерас. Не, не. Той трябва да остане. Да, но законът не позволява да... Разбрахме се, че ще пренебрегнеш нещата, написани в твоите книги. Законът, както във всички страни по света, търси истината. И ще я научиш, но трябва да му позволиш да остане. Съвсем скоро ще трябва да ги изправиш един срещу друг, за да сравниш думите на Калунга с това, което казва господинът. Съгласен ли сте, господин Контрерас? Напълно, господин съдия. Искам да присъствам. Добре, ще пристъпим към разпита. Веднъж вече се заклехте и ще се закълнете отново. Но помнете, че мога да ви обвиня в лъжесвидетелство и да ви пратя в затвора. Така че се надявам да казвате и истината, и само истината. Разбирате ли? Аз ще се погрижа за това. Добре, ще бъдете разпитан. Може да седнете тук, господине. Така. Адвокат Алонсо, може да започнете. Татко, виждал ли си Рандо? Не, не съм го виждал. Сигурно пак е заминал на някое от мистериозните си пътувания. Трябва ли ти за нещо? Да, татко. Последния път, когато говорих с него, ми каза неща, които ми се сториха много странни. Не му обръщай внимание. Знаеш какъв е Рандо. Той е артист и обожава да прави шоу. Не, татко. Изглеждаше искрен. Освен това, беше развълнуван. Говореше за щастието ми. Той те обича много. Страда за всичко, което се случи. Сигурно е отишъл някъде да изплаче тайно мъката си. Той беше бесен. Беше бесен, когато ни откри заедно. Искаше да убие Луис Давид. Но после всичко се промени. Искам да се върна, искам да се върна, искам да го попитам. Тогава не можах. Бях толкова разстроена. И все още си, все още си. Успокой се. Татко. Татко, Луис Давид е невинен. Но ще позволи да го осъдят заради мен. Не разбирам нещо. Ти не го ли разубеди, когато бяхте заедно? Всичко се случи толкова бързо. Първо, беше ужасно. А после... После беше толкова хубаво. След това Луис Давид се отдръпна. Не ми говореше, не ме поглеждаше. А после се разболя. Но когато отидох в затвора, говорих с него. Казах му, че аз също съм невинна, че не съм убила брат му. Не разбирам защо хвърля вината върху себе си. Няма
друг заподозрян и той не желая да се отметне от думите си. Да, разбира се. Не е сериозно да кажеш нещо и после да се отметнеш, но... Луис Давид се бои, че законът отново ще се обърне срещу мен. Татко, кой ли е? Кой може да е бил? Само ако знаехме, дъще. Само ако знаехме. Жалко, че писмото, което написа господин Алфонсо, изчезна. Дядо ти беше написал доста неща. Татко, няма смисъл да мислим за това. Тръгвам. Тръгвам, искам да бъда там. Няма да те пуснат да влезеш. Не ме интересува. Искам да бъда близо до Луис Давид. Днес ще обявят присъдата. Искам да присъствам. Какво ли е станало с писмото? Къде може да е? Може ли да знам какво правиш? Нищо. Вместо да стоиш така, по-добре ми помогни да почистя. Не се чувствам добре. И как ще се чувстваш добре? Не можеш да се чувстваш добре. Ти се боиш, татко. Боиш се да застанеш пред госпожа Ерминия. Как посмя да кажеш истината на Касандра? Как е възможно? Как е възможно, татко? Сто пъти ти се каза да отричаш, да отричаш. Дори да те измъчват, да отричаш до край. Русаура, не можех повече. Трябва да ми простите. Имах огризения на съвестта. Огризения? Татко, всичко се развива чудесно. За какви огризения говориш? Има Бог. И всеки, който греши, знае, че ще бъде наказан. Знае го! Така ли? И виж кой ще бъде наказан вместо мен. Мили Боже! Днес ще обявят присъдата за смъртта на господин Игнасио и ще осъдят господин Луис Давид. Не! Не? Разбира се, че да. Кой го кара да се прави на глупак? Обвини се, за да защити нея. Какъв идиот. Но всичко се развива чудесно. Всичко. Аз съм много хитра. Планирах всичко много добре. И това се дължи на моята интелигентност и на смелостта ми. Джабела ще има много, много пари. А аз ще се радвам на живота. Нямам търпение да науча какво е станало в съда. Нямам търпение да го осъдят. Само така ще мога да се успокоя. Вие вече заявихте, че сте били на местопрестъплението. В момента, когато се е случило всичко. Така ли? Да, господине. Казахте, че сте видели убийцата. Разпознахте ли я? Да, да. Значи сте излъгали, нали? Да, излъгах. Не съм я видял. Излъгах. Значи не сте видели Касандра Контрерас да убива съпруга си? Не, не. Не беше тя. Той. Той ли ви даде пари, за да кажете всички тези
Лъжи! Не, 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 не! Кажете истината! Не ви ли даде пари? Не ви ли заплаши? За да кажете всичко това. Ами да! Той ми даде пари, но каза, че са подарък и... После... Говори с мен. Така, какво ви каза? Каза да си мълча и да не казвам нищо. Господин съдия, какво ще ни трябва? За какво послужи този разпит? За да съберем още доказателства срещу Луис Давид Контрерас, за да потвърдим още веднъж, че той е извършил това ужасно престъпление. Не сме свършили, адвокате. Има да се кажат още много неща. Да, разбира се, че има да се кажат още неща. Например, как господин Луис Давид е подкупил този мъж. Не само за да обвини Касандра, а и за да подготви инцидента, който едва не изтрува живота. Този мъж, Луис Давид Контрерас, искаше да се отърве от жената, която беше обвинена за убийството. И я накара да се качи на един див жребец. А защо се ожени за нея? Може би, защото една съпруга не може да обвини мъжа си. Може би, защото искаше да я спечели с лъжливите си любовни думи. И сякаш успя. Това не е вярно, адвокате. Кой те изпрати тук? Тя ли? Ти я обожаваш. Ти би направил всичко за Касандра и тъй като не успя да я спечелиш, се превърна в вярното и куче. Кой ти изпрати да разиграваш това абсурдно шоу? С каква цел? Да защитиш този мъж. Какво искате? Да измислите друг за подозрян? Това ли искате? И откъде ще намерите друг за подозрян? Идва. Бабо, трябва да действаш решително, иначе ще продължат да ни разиграват. Да, дъще, да. Трябва да взема решение. Обстоятелствата ме принуждават. Извинете. Извинете, госпожо, търсили сте ме. Да, Росаура. Росаура, аз съм много разстроена. Осъдиха ли го? Осъдиха ли го? За кого говориш, за Луис Давид? Да, вие чакахте новини от съда, нали? Да, обещаха да ми се обадят, но още не са го сторили. Всъщност, аз не говоря за това, говоря за баща ти. За баща ти става дума. Какво за него, госпожо? Реших да го уволня. Матиас винаги ми е бил верен, но не мога да живея повече с човек, който ме предаде. Да, но той е пазил тайната дълго време, госпожо. Но сега я призна на Касандра. Да, но... Са го питали, той не е казал нищо. Питали са го в съда и той не е проговорил, госпожо. Но сега проговори, Росаура. Проговори то пред кого? Пред нея. Сега сигурно ще ни съди и ще ни вземе половината наследство. Парите най-малко ме тревожат. Теб не, бабо, но мен да. Имаме достатъчно пари. Но аз не искам тя да получи нищо. Ако започне да се инати и да настоява, ще бъде благодарение на Матиас. Той ти е дядо. Никакъв дядо, той ми вреди, Росаура. Госпожо, аз не го оправдавам, но той вече е стар и... Трябва да напусне къщата и града. Той е прекалено опасен за мен, Росаура. Опасен е, защото може да ме компрометира. Вече започнаха да шушукат, но ако нищо не бъде доказано,
Аз ще кажа, че е било клевета и след време ще го забравят. Баща ти с неговите идиотщини, с неговите вайкания може да провали всичко, така че му кажи да си събере багажа и да си върви. Да, но... Надявам се, че ти искаш да останеш, Росаура, защото макар и при определени условия ще бъдеш близо до дъщеря си. Да, госпожо. Тогава вземи пари, дай ги на баща си и му кажи да замине. Да, госпожо. Извинете. Видя ли какво направи, татко? Накара да те уволнят. Какво? Госпожа Ерминия иска да си тръгнеш. Да напуснеш къщата, да напуснеш града. Не може да бъде. Да, иска да заминеш далеч и то веднага. Казва, че си много опасен и трябва да се махнеш. Служих и толкова години. Цял живот. Дори станах неин съучастник за онова. Не се оплаквай, защото ти си виновен. Ще ти дам пари, за да заминеш. Не знам какво ще правиш. Аз ще остана в къщата при дъщеря си. Тук ми е мястото. Госпожа Ерминия ми вярва. Вярва ти. Ти уби сина й. Мълчи, мълчи! Но това престъпление няма да остане ненаказано. И нейното също. Ще бъдете разкрити и двете ще бъдете наказани. Не съжалявам за това, което направих. Какво си направил? Какво? Писмото. Писмото на господин Алфонсо. Дадох и го. Той е у Касандра. Кажи ми, че не е вярно. Кажи, че не си дал нищо, татко. Кажи го. Кажи, че не е вярно. Вярно е. Не може да бъде. Лъжиш ме. Не може да бъде. Кажи, че го правиш, за да ми отмъстиш за всичко, което ти причиних. Кажи, че лъжиш. Не, дадох и го. Не може да бъде, татко. Не може да бъде. Как ще и го дадеш, след като се закле, че си го загубил? Бях го загубил, но го намерих. Беше в една книга, стаята на господин Луис Давид. Той го беше сложил там без да знае. Госпожа Ерминия ме помоли да дам книгите на господин Кинтеро и писмото падна. Аз го взех и го прибрах, за да не го види никой. А после и го дадох. Кога? Как? Как и го даде? Кога? Вчера след обед. Но как го направи без никой да разбере, татко? Останахме за малко сами в кабинета, когато отидоха да те повикат, за да я изгониш. Тя плачеше с гръб към мен. Чантата й беше отворена. Аз исках да й го дам, но ви чух, че идвате и го сложих в чантата й. В чантата й? Как така? Тя знае ли, че е у нея? Нямах време да й кажа. Господи, кога е било? Вчера. В писмото пише... Коя е тя? Пише, че аз съм извършила убийството. Господин Алфонсо е знаел, че аз съм виновна. Той каза ли нещо? Каза ли? Да. Писмото пише името ти. Пише за убийството. Господин Алфонсо си е спомнил... Какво? Какво друго? Остави ме! Татко! Татко! Съзнаваш ли какво си направил? Трябваше. Предал си дъщеря си, татко! Толкова. Исках да бъдеш добра, да се разкаеш. Толкова страдах. А теб не те интересува, че ще обвинят невинен човек. Щастлива си, че момичето и господин Луис Давид ще отидат в затвора за нещо, което ти си извършила.
Нещо повече. Смяташ да се радваш на живота, докато те гният зад решетките. Направил си го. Направил си го. Предал си дъщеря си. Живях изпълнен с ужас. Като гледах твоята жестокост и долните ти чувства. Бях планирала всичко толкова добре. Вярвах, че съм спасена. Не го исках. Ти си моя дъщеря. Исках да бъдеш добра. Загубена съм. По твоя вина. Загубена съм по твоя вина. Не. По твоя вина. Не, вината не е моя. Твоя е, Русаура. Ако не беше казал нищо, ако не беше дал писмото, ако беше си мълчал, как бих могла да предположа, че ти... Аз имам съвест. Не можах да издържа на огризенията. Защо, татко? Защо? Защо? Никога не бих го предположила. Разкай се. Бог ще ти прости, разкай се. Не, млъкни. Дъще. Остави ме. Писмото е у нея. Но тя не знае чевчантата й. Все още мога да го взема. Не, не, не се меси във волята Божия. Пусни ме, пусни ме. Не можеш да му попречиш. Господин Алфонсо ме помоли на смъртното си легло и писмото е там, където трябва да бъде. Аз ще отида да го взема. Ще го взема дори да се наложи да я убия. Господи, не позволявай да изцапа отново ръцете си с кръв. Не го позволявай, Господи. Здравей. Здравей, Касандра. Как си? Добре. Не се ли излезе? Не, откакто съм тук, не. От кога си тук? Дойдох преди половин час. Мислех, че ще имат почивка, но все още са вътре. Значи, не знаеш нищо? Не. Мисля, че днес ще се забавят малко повече. Разбрах, че съдията ще произнесе присъдата. Да. Така ми и казаха. Касандра, знам, че ти и Луис Давид сте невинни. Не спирам да си блъскам главата, кой може да е бил, но не ми хрумва нищо. На мен също. Понякога си мисля, че може да е бил някой местен от хората, с които Игнасио въртеше тъмни сделки. Но тогава как кърпата ти се е озовала там? Как пистолета се оказал в стаята ти? Всичко е много странно, Ектор. Да. Мисля, че може да е някой, който е бил близо до вас и е имал достъп до къщата. Или е живеел там. Виж, ще отида да пия на нещо. Да ти донеса ли кафе или сок? Не, добре. Един сок. Един сок, Ектор. Гърлото ми е пресъхнало. Какво търсиш? Пари. Моля те, Касандра. Ще те почерпя. Какви пари? Благодаря, Ектор. Моля. Някой, който е живял близо до нас. Гледахте 136-ти епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Асе Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сръчеджиев Съра, преводач Силвия Илиева, тон режисьор Венцислав Станков, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Касандра, на фуерза.
caballeros, enturbiane el destino, entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como lava por nuestro amor.